И здравейте на всички! Отново сте с търсача на капачки и на бокуци, но не и на съкровища. И здравейте, приятели! Днес ще се порадваме на хубавото време пак. Доста хубаво време. Ще потърсим с делчето. Да видим има ли, няма ли. Ние сме тук на една полянка, която е до едни тополи. Да се надявам да има нещо интересно. Шансът за бокуци е доста голям, поради причината, че тук ходят доста хора с животните си и те така обичат да си пускат капачки-мапачки, а звука на сигнала си звука на капачката си е стабилен, но нека да си пожелаем успех. Ето един голям бокук тук. Да си пожелаем успех и да видим какво ще излезе. Така, ето го първият сигнал. Значи бокук е, но имаме традиция, първи сигнал е, трябва да го извадим. Даже мисля, че ще може да го чуете. Доста силно съм увеличил слушалките, да може да чуете и ви. Но нека да видим какво е. Някой кенче отбира според мен или капачка от буркан. Някой е седнал тук да си прави сянка и е решил да си фърли бокука. Но нека да го изровим. Направо с лопата си го закачих. Чай се заровим дупката, да дадем малко добър пример. Ето. Едно нищо не е станало. Продължаваме напред. Абе, като горе ни приказвам. Също така имам много важно съобщение към вас. На 9 февруари в неделя ще се организира събор, който ще го организира БНФМ в село Снягово. Това е област Бургас, Руденска община. За хората, които са от Бургас, много ще се радвам да я видя. А и от другата страна на България, ако решите да дойдете, това ще бъде доста добре. Колкото повече хора сме, толкова повече опит ще обменим, знания и ще си изкараме доста по-добре. Ще ви очаквам. Благодаря ви много. Отново доста звучен сигнал тук. Но според мен пак е бокук, понеже твърде плътно го дава. Нали, като е монета, има един такъв лек прекъсвач. Но нека да го изкараме, така и така сме дошли да си направим кефа. Поне да не е напразно, да имаме там няколко изкопани сигнала. 40 от 20 минути, чувам само такива. Ето тук е. Обаче е нещо малко май. Много е кално. Самата буца не мога да я разровя добре. Набарахме го. Вижте малко. Това са нови стинки, но това не е майтап. Вижте как седят. Стига бе. Добре бе, как ще намеря 50 стинки тук? В смисъл не, че не е възможно, просто ето тук някой си е седнал и си ги е изтървал. Баси кепа. То даже изобщо не ги даде хубаво тях. Сега започна да ги дава, така че хора, ето още един знак. Ако се съмнявате в някой сигнал, тук що аз помислих, че е фолио. Винаги ако сигналът е добър, нищо не ви струва да го изкопите, хем така си подобрявате и уменията с дискриминацията. Но винаги има един малък риск, който може да изпуснете нещо, така че сигнала, ако е чист, най-добре е да го изкопите, защото ето вижте има резултати. Макар и малък, можеше да е нещо сребърно примерно, нали? Всеки с късмет. Продължаваме напред. Хубавото тук е, че е точно до камъка и някой може да е седнал, докато се е почел и да е изтървал нещо. Така че тези камъни, пънчета винаги ги минавайте, защото хората сядат там, където са изморени и шанса да падне нещо е доста голям. Ето тук е сигнала. Нещо го заглушава, но аз искам да го изкарам и да видя какво е. Ето тук е сигнала, някъде. Нещо малко е това. Ето. Човека мез да е фърлил пари и е решил тук да се изчисти джоба от бокуците. Алуминий от цигари. Ето ги и цигарите. Оп. Да вземем бокука. Аз съм кочето.
обирам всичко и го фърлям после. Продължаваме напред. Вижте къде кеширах колата. Ей там. Мазния сигнал. Доста звучен, пак ми би на фолио, но ще го изкарам този път, че преди малко и 50 стинки не бяха фолио. Нека да видим какво е, да си направим кефа и тъй, да изровим малко бокуци, то иначе няма да е интересно само цветно да ровим. Всички търсачи знаем, че няма как да излезем да търсим и да няма капачка от буркан. Това просто е невъзможно, няма как, то винаги я има и винаги ще я има. Така, искам да ви дам един доста готин съвет от мен. По принцип, никой не обича да копае желязо и аз не обичам. Но е имало случаи, когато са доста хубави железа. Например, аз един път така търсихме в гората, имам даже клип какво къдет горите ни. Това е доста готина поредица, която се гледа. И в гората бях намерил един пистолет, револвер, който по офис е от 1913 година. Аз го подарих на един приятел, понеже той си има лятна кухня там. И си го закачи на това стената и нека да му се радва той. И че каква е мисълта на това, че понякога могат да бъдат добри железата, така че ако имате някакво чувство, че е нещо готино, вадете го, ще ви струва 5-6 минути, а може да ви изкефи много. А и не само пистолет, може да е брадвичка, може да е нож, може да е много работи. Не е всичко желязно е букук. Сега много ясно, че като иде и пиронче или телчение е гадно, но понякога излизат готини неща. Продължаваме напред. Супер много ми заприлича на окоп това място. Даже 90% съм сигурен, че е окоп. И точно ето тук даде едно готино сигналче. Искам да видите гледката само. На много готино място съм, една доста прясна полянка. И така, нека да видим какъв е сигнала и да си пожелаем успех. Така, като казахме железа, вижте тъпката колко е голяма. Горе-долу бутъчно ми влиза. Да кажем, че е 35 санта. И тук се показа едно желязо, което възбуди много интереса ми. И така, нека го извадим и да видим какво е, хора, и да си пожелаем успех, да е нещо готино. Нямам си на идея какво е. Тук се е слагал някъде, може би ножа на пушката е бил или някакво копие. Остро е, но наистина си нямам на представа какво е. Доста му е голяма размера и е доста интересно като цяло. За хората, които гледат клипа, могат да кажат какво е, ако са намерили нещо подобно. Много ще се радвам наистина да ми помогнете в коментарите. Ето тук се вижда резбата му, къде е била, в смисъл, къде се е слагал тук отпред. Но какво е това нещо? Много готино. Ето тук що си говорихме за железата и ето един знак, че трябва да го изкараме, но според мен е нещо от военните, понеже сме се намираме във военен окоп. Нещо е доста готино и голямо. Продължаваме напред, нека си заровим голямата яма и да видим какво още ни очаква. Сега ми дойде друго твърдение, че може да не е нож, може да не е нещо от военните, а да е парчал трактор, понеже ето е нивата, аз го намерих ето там. Напълно възможно е да е литнало там или с времето да се е отдалечило. Че камъни не ги гледайте, те са най-нормални камъни, нямат никакви белези по тях. Даже тук е така сядам, оп. И нека да потърсим още малко, да видим дали ще има нещо. Тук е един сигнал. Пак го дава малко букук. Пак то тук е голямо замърсяване, човек. Бутуши, мотуши фърлят хората, толкова готина полянка. Много цапат, много цапат. Но нека да видим какъв е този сигнал и да си пожелаем успех. Тъй, показа се на белия свят, тук някъде. Набарахме го. Само трябва... Дай монетка, дай монетка. Монетка. Мога да си го представиш, че това е монетка, но е пак смачкам букукето. Кръгличко, хубаво. Така ще е. Ако ние не си пазим природата, няма кой да ни я пази. Всичко си го правим ние сами, хората. Преди да продължа търсенето, искам да ви подканя, че може да станете членове на федерацията. Само да ви кажа, че плюсовете са много.
Това не го правя с някаква цел, платена реклама или нещо, а защото съм член. Знаете, аз търся на открито и от федерацията наистина ви дава доста съвети и указания как да търсите, за да нямате проблеми с закона. Разбира се, пак казвам, малко търсите на археологически обекти, имате стари находки във вас, никой не може да ви помогне, но те могат да ви дадат правилните указания как да търсите свободно и една идея да сте по-спокойни. Ако искате да се свържете с тях, ще оставя линк долу в описанието. Ако нещо линка прави проблеми, може да ми пишете долу в коментарите. За всяка област има човек, аз ще ви свържа с някой от тях. И така вие ще станете членове. Благодаря ви много. Тук точно на гьол има един много голям гьол. Потънах преди малко, вижте ми обувките. Добре, че съм с бутуши. Да, един предичен сигнал. Нека да видим какво е. Отново нещо много интересно. Ой, какво е това нещо? Ехе. Има си дупка тук. Било е нещо, но не знам какво. Огромно желязо, като за финал на клипа. И тежи много. Зверската си тежи направо. Едва го държа с една ръка. Да го видим по-отблизо. Леш. И така, това беше края на клипа, приятели. Ако ви е харесал, харесайте видео. Ако не ви хареса, пък дайте дизлайк. Също така, не забравяйте да оставите един коментар отдолу. Няма значение какъв положителен, отрицателен, неутрален, какъвто е такъв. И също така, не забравяйте да ми напишете коментар какво мислите, че е това в окопа. Доста важно е за мен. Аз след като се прибера, ще го изчистя и ще асимилирам какво е. Но все още се чудя. Това голямото го намерих, мисля, че е нещо от врата, защото това е една такова, 1 метър желязо. Ще се го оставя тук някой, който иска да го вземе. Голям тулуп е. И така, също така, не забравяйте да се абонирате за канала на Ферди Джамил. Оставил съм линк долу в описанието за неговия канал. Той качва много яки видеа, влиза в дупки и така нататък. Не забравяйте да се абонирате за него. Също така, както казах, може да станете членове на Федерацията по ментал детектинг. Ще ви дадат доста добри съвети за търсенето и реално ще сте една идея по-спокойни. Да сте живи и здрави, пазете се. Ще се видим на следващия клип. Чао!